тази седмица в Бразди. В сезона на земеделските протести ще ви заведем в стопанството на най-големия производител на лук и картофи у нас. За да споделим една идея за възраждане на сектора. След това ще ви покажем една ферма на 350 години в Словенските Алпи. За да търсим бъдеще за малките и средни ферми в Европа. Бразди! Смело на село! Ето ни насред полето при плевенското село Брест. Където един едър зърнопроизводител е направил зеленчукова градина от 10 000 декара. И така сме дошли сега да видим най-големия зеленчукопроизводител на България с колко? 10 000 декара? 10 000 декара зеленчуци, но това не е много похвално. Това е много работа, много труд, много ангажименти, хора. Добре де, този проект не е на много години, на 2 години. Това ви е реално втората земеделска година, нали така? Да, втората земеделска година в отрасъл зеленчуци. Иначе ние сме земеделци от 21 години. 20. Занимавате се с зърнопроизводство, едни от едрите зърнопроизводители у нас. Точно така. Виждаме, че на пазара в момента има огромен вакуум за зеленчуци. И този голям вакуум е запълнен с зеленчуци, които са в нос. Затова решихме да се развиваме и в този сектор. Сектор зърнопроизводство е доста скучен сектор. Какво малко ли бяха парите в това крупно зърнопроизводство, та зеленчуци сега в такъв В зърнопроизводството си живеехме добре. Зимата сме някъде, почиваме, печелим си добре, фирмата е стабилна. Но зърнопроизводството не ни достига. Тъй като ние търсим в предизвикателството. Не финансово или нещо друго. Ние търсим нови върхове и нови предизвикателства. И това казвам, че искаме да помогнем да произвеждаме български зеленчуци. Това е основното нещо. И затова предприехме драстичната мярка да инвестираме много огромни средства, съответно с помощта на банките, в зеленчукопроизводство. Без проекти? Без европейски проекти и без чуждо финансиране. Финансиране само от банки и наши собствени средства. Плюс това, ние големите фермери в България не ползваме проекти, тъй като след това сме изнудвани политически. Разнасят не, като дойдат избори, не разкарват като мечки по селата и натук, натам. И затова повечето сериозни фермери въобще не ползват такова тип финансиране след това, което може някой да се възползва от това нещо. Това е самата истина. Сега обаче сме в пика на земеделските протести. Държавата в момента ни е в пълна криза. Вместо да се обединиме, вместо да си тръгнем, да си работиме напред, да върви държавата, в момента да я изнудваме. Не е много добър вариант, но не знам, може би колегите па ще скочат срещу мене или срещу това казват и големите зърнари, големите производители сега. Не го разбирам, но аз не ги подкрепям. Твърдо. Това е първата земеделска, стопанска година, в която прибирате реколта на пълен капацитет, нали така? Така е, и да. Как е? Еми, ето, прибираме прекрасен лук. Виждате, лук имаме 5 тона, 5 тона и половина до 6 тона, 6 тона и половина от декар. Виждате, имаме прекрасен лук, конкурентен на Турция. Спрехме вноса от Турция, в момента няма внос. Смятате ли, че този проект е успешен?
Не може да се каже още, защото това е едва втората година, в която отглеждаме хубави зеленчуци. Но дали проектът е успешен, ще се види поне след 5 години. Още е твърде рано. Харесвате ли това? И това? Много се радвам, когато има много лук и картофи на моите полета. Винаги съм работил като агроном и то на доста места по света. В Кения, на острова, в Филипините. Много е хубаво да имаш опит от различни места. Откъде сте? От Нидерландия съм. Роден съм на острова, но по-голямата част от живота си съм живял в Нидерландия, така че аз съм нидерландец. Защо избрахте да дойдете да работите именно в България? Интересно е. Парите са добри и фермата е голяма. Реших да опитам и ето ме тук. Лесно ли е да се прави земеделие в България? Не, не е лесно, но аз и не съм очаквал да е лесно. Земеделието не е лесна работа никъде по света. Климатът тук е прекрасен. Компанията, за която работя, е много добре организирана и пак не е лесно. Но ако беше лесно да си агроном, аз нямаше да работя това. Едно такова мащабно производство на лук и картофи скоро ще извади от играта по-дребните земеделци. Не бих казал. Произвеждат същата продукция. Не бих казал, че може да ги извади. Няма да ги извади. Мисля, че тук има място и за всеки един производител. Най-малките производители, които са, и те имат място. Всеки един ще си намери своята ниша. Ето, ние гледаме лук, картофи, някой друг гледат чушки, някой друг гледат домати. Разбирате ли, всеки един трябва да си намери ниша, така че да си даде, да даде хубава, ефтина и качествена продукция на нашия пазар. Значи лука и картофите, те са сезонни култури. Какво правим? Първите картофи, първия лук излизат в Египет, февруари, март месец. След това идва остров Крит, след това идва Пелопонес, Тива, Атина и така върви нагоре. И когато дойде нашия ред да извадим лук юни, юли месец, в Европа все още няма лук и няма картофи. В този диапазон, 3-4 месеца, ние можем да продаваме на Европа страшно много и лук и картофи. Те след това могат да внасят. Но те ще внасят януари, февруари, март месец, защото те картофите започват да ги изваждат, нали, да ги прибират октомври, ноември месец. Ами, Испания е по-далече от Австрия. Австрия откъде ще предпочете да вземе? Ще предпочете да вземе от България, от Румъния. В момента взима от Румъния. България не взима, защото няма какво да вземе. Ние сме в Рамбостан тук. Нямаме зеленчуци. И затова не идват. Ето тук отсреща на Дунав, от другата страна, е пълно с хладилници, които изнасят зеленчуци за Европа. На всеки един зеленчукопроизводител, на всеки един овощар, на всеки един животновъд трябва да му се даде достъп до вода и до електричество. И след това ние трябва да започнем да правим професионално производство, да се обединяваме и тогава вече всички ние ще запълним дупката. Първо дупката на зеленчуци в българския пазар и след това вече можем спокойно да излезем на европейския пазар. Аз ви гарантирам, всички да произвеждаме зеленчуци, пак не можем да напълним европейския пазар. Останете с нас до края, за да проследим пътя на тези зеленчуци до големите вериги. А сега ще продължим традицията да ви показваме животновътството и земеделието в страните от Балканския полуостров. Правим го, защото вярваме, че е недопустимо да знаем какво се случва в Америка и Франция, например, а да ни липсва елементарна информация за страните от нашия регион. Да, сега се отправяме към северозападните граници на Балканите, за да видим част от живота на фермите в Словения. Започваме от красивата Любляна и нейните шарени пазари. Любляна е истинско архитектурно бижу, а стремежът на словенците към здравословен живот и екохрани е оставил отпечатък навсякъде. От колелетата, най-използвани от словенците транспорт и електрическите безплатни автомобилчета в центъра на столицата, до безбройните ресторанчета, които предлагат словенска кухня с фермерски продукти, каквито в страната има в изобилие. Защото тук преобладават малките и средни стопанства, а големината им е между 5 и 7 хектара. Въпреки това, аграрният сектор на Словения е модерен и интензивен, с все по-голям стремеж за производство на биохрани. Половината от словенците живеят в селата,
Отглеждат се картофи, елда, хмел, ябълки. В Випанската долина има лузя и градини за ранни зеленчуци, а условията за развитие на животновътството са отлични. Нали съм по цифрите, само ще вметна, че 61% от територията на Словения е заета с гори и тучни пасища. Точно за това сега ще отскочим до Джулианските Алпи, в северозападната част на страната, където се намират най-високите пасища. Център на района е прочутият курорт Блед. Със старинния замък, кристалното езеро, термалните лечебни води и ски пистите за начинаещи и семейства. Това е най-прочутият курорт на Словения и основна спирка за туристическия поток. Началото на масовия туризъм в района е поставено още през 1855 година, когато швейцарският хидротерапевт Арнолд Рикли основава Института за естествено оздравяване. С годините местните ферми и земеделски стопанства се ориентират основно към осигуряване прехраната на многобройните туристи, а много от потомствените ферми изграждат къщи за гости към стопанствата си. Една от тези ферми отвори вратите си и за нашия екип. COVID-кризата постави с особена острота въпроса за продоволствената сигурност на Европейския съюз. Така във фокуса на общественото внимание съвсем справедливо влязоха местните производители на чиста храна. Такива са и семейство Соколич. Вижте ги в рубриката ни «Европа – пътят напред». Колко години е тази ферма? Фермата ни е много стара. На 350 години е, а аз съм девето поколение фермер. От предците си съм наследил любовта към земята и животните. Това ни е в кръвта. Естествено, с времето всеки надгражда по нещо. Аз добавих селски туризъм. Към фермата отворихме къща за гости, за да виждат хората откъде идва храната на трапезата им. Всичко, което предлагаме, сами си го произвеждаме. Работим аз, съпругата ми, както и четиримата ни сина, заедно с нахата. Тя е поела основно къщата за гости. Всеки си има конкретни задължения, но знаете как е в семейните ферми. Всеки един от нас е там, където има най-много нужда от него в момента. Има ли и други къщи за гости или ферми, които са 5, 6, 7 поколение? Това характерно ли е за региона? Да, има. За нас е типично фермите да се стопанисват от един и същи род поколения наред. Повечето от фермите в региона са създадени в периода 1600-1700 година и продължават да действат и до днес. Така че има и други фермери 9-10 поколение. Истината е, че намаляват, но традицията все още се пази. На времето в околностите на Блед е имало 20-ти ферми. Днес от нашия тип са 7. Виждам кокошки. Там видяхме крави. Всъщност, какво е вашето стопанство? Имаме общо 80 хектара земя. От тях 50 са гори, 30 обработваема земя и пасища. Отглеждаме предимно фуражни култури за изхранване на животните. 13 хектара от пасищата ни са на 1100 метра над морска височина в Велика планина. Едно от големите пастирски селища в Европа. Там в момента са стадата ни крави, кози и коне. Общо 53 животни. Кокошките са за всекидневна употреба. Да има винаги пресни яйца. И кравите тук са за спешни нужди. Доим ги сутрин и вечер, за да предлагаме всеки ден пресен йогурт, масло, извара, сирене за нашите гости. Това е зеленчуковата ни градина. Имаме тикви, краставици, салати, подправки и всякакви други сезонни зеленчуци.
Месец напред знаем какъв ще е броят на гостите ни, така че преценяваме от какви количества зеленчуци ще имаме нужда. Тоест планирането при вас е достатъчно добре, така че да не остава нищо. Да, така е. А остане ли нещо, го слагаме във фризера или го консервираме. Рядко стигаме до пазара. В Блед има фермерски пазар, на който се продават местни продукти. Той е седмичен и там директно от производителите може да се купи. Мед, месо, сирене. Той е доста популярен сред туристите. Но ние, местните, добре се познаваме и предпочитаме да си набавяме това, което сами не произвеждаме един от друг на място в съответната ферма. Вие сте най-големият син и десето поколение земеделец, фермер. Какво влиза във вашите задължения? Всичко, което се случва на полето. От засаждането до косенето през обработката на земята. И животните също са основно моя грижа. Да им се осигури добра паша, качествен фураж и да са в добро физическо здраве. Имаме общо 40 крави. Тези тук са 16. Останалите са на паша високо в планината. Породите са Симентал, Червен Холштайн. Имаме и черно-бели крави. Сами сме ги селекционирали. Най-вече заради специфичната високопланинска паша. За нас е важно кравите да са издържливи. Не гоним висок меконадой. Основно е качеството на млякото, неговата чистота. Аз следя внимателно как се развиват фермите и къщите за гости. В интернет има много иновативни идеи и полезни практики, които експериментирам тук. В това съм добър и баща ми го цени. Не сте ли се замислили някога да напуснете фермата и да отидете в по-голям град? Не си представям да живея на друго място, особено в града. Тук имам всичко. Харесва ми този начин на живот. Природата е приказна. А в града има само бетон и нерви. Не е за мен. Аз съм от Горенския регион, от северо-западна Словения. Омъжена съм за най-големия син на стопанина, с когато си имаме две дечица. Основно се грижа за гостите ни, да има уютно и приятно в нашата туристическа ферма. Лесно ли е да си жена фермер? Не винаги е лесно, но пък трудното бързо се забравя. Стига ми да видя усмихнати и доволни гостите, за това, че си им предоставил уют и вкусна храна. Смятате ли, че фермерството в Европа застарява? Не. Млади фермери има, но малките стопанства намаляват. Те трябва да бъдат по-добре защитени финансово. Върви се към укрупняване, което не е добре. Европа много разчита на зеленото земеделие, на чистата храна, на директните връзки между фермера и крайният клиент. Разчитате ли и на европейска помощ, за да доразвивате всичко, с което се занимавате? Да, разбира се. Разчитаме на европейските средства, особено в контекста на зелената сделка. Европа залага все повече на екосъобразното производство, на чистата храна, на продоволствената сигурност. Ние, малките семейни ферми, имаме огромно значение. Ако щете, и пандемията го доказа. И по отношение на локалните храни, и на късите вериги, и на потребителски интерес. Градските хора все повече ги влече животът във фермата и дейностите на фермера за постигане на зелените цели. Но не ни е лесно. Ние като високопланинска ферма имаме проблеми с подпомагането на хектар. Нашите ниви и пасища са малки на площ и трудно достъпни. Имаме нужда от финансова подкрепа с оглед на нашата специфика. Господин Богович, вие сте много ангажиран с идеята и за директните доставки, и за умните села. Доколко зелената сделка може да гарантира директните доставки? Зелената сделка е доста широко понятие, което обхваща различни сфери, като енергетиката, транспорта, домакинствата, но със сигурност в областта на земеделието допринася в голяма степен за развитието на селските райони. От гледна точка на общата селско-стопанска политика е важно запазването и развитието на селското стопанство, предвид осигуряване стабилност в производството и доставката на храни,
но от друга страна трябва да се осигурят работещи механизми за неговото озеленяване. Зелената сделка предлага възможност за изработване и прилагане на такива механизми. Изобщо селското стопанство се разглежда като част от решението, а не като част от проблема. С какво зелената сделка, с целият пъзел от документи по нея, които предстои да бъдат окончателно оформени, ще помогне за развитието на малките ферми, ето като тази, например? Ще стигнат ли по някакъв начин субсидиите и до малките и средни ферми? Общата селско-стопанска политика е един от ключовите документи за осигуряване финансова подкрепа на малките ферми като тази. Знаете, че в Словения преобладават малките и средни ферми. Те са с площ около 5 до 7 хектара, а стопанствата с производствени цели са от 10 максимум до 50 на хектара. И аз съм много щастлив, че беше постигната договорност за преразпределение на средствата именно в посока на малките семейни ферми в Европа за повече средства на хектар. Аз съм вече втори мандат в Европейския парламент и се радвам, че вече осъзнахме значението на самообезпечаването с храна и това колко е важно да се произвеждат локални храни в периоди на бедствия и пандемии. Видяхме какво се получи, когато се прекъснаха връзките и доставките от Испания и други по-далечни страни в първата вълна на COVID-пандемията. За тези близо две години се случи още нещо позитивно. Заработиха по-активно директни доставки до крайния потребител чрез онлайн платформи и други дигитални средства за връзка. Така хората си осигуриха достъп до по-чиста храна, която идва от познати стопанства, и смело мога да кажа, че отново може да се говори за доверие между производител и краен потребител. Имам всички основания да вярвам, че тази тенденция се утвърди като по-масова практика. Румене, ти за къде си? За София, за Слатина, за Сокола. Браво, добре е, добре е. Калете внимателно. Добре. Ето ни пред модерния склад за съхранение на зеленчуци на Павел Стоименов в село Брест. Представяш ли си един ден така да стоим и пред истинска зеленчукова борса? Ех, дай Боже! Дай Боже! Ето, виждате, тук е готовата продукция от лук, която в момента се изсушава и се подготвя за приспиване. Температурата, сега в момента изсушаваме и сваляме температурата на 2-3 градуса. Това е лук, който ще се продава януари-февруари месец на пазара. Това е за над 20 000 тона зеленчуци капацитет и дневна преработка от около 300 тона. 300 тона имаме възможност на ден да изнасяме продукция. И в момента изнасяме, над 200 тона изнасяме всеки ден продукция за българския пазар. Действително впечатляващ проект е, скъп, голям проект, който успяхме ние по време на пандемията да го направим ние тук в България, благодарение на това, че много работници се бяха върнали от Европа, организирахме се, успяхме в COVID-кризата да направим този проект. А сега в момента вегетираме червен лук, жълт лук и картофи. Това е в момента търсенето на нашия пазар. И ги пакетирате според изискванията на търговците? Според поръчките. Си експедираме всеки ден за веригите. Как ти посрещаха веригите? Веригите ни посрещаха много добре. За широко обятие казаха, да, готови сме да работиме и действително работиме без никакъв проблем. Всички твърдят, че трябва все пак да имаш човек, за да те вземат да работят с тебе. Не, не. Веригата иска качествен продукт, хубав продукт, гарантирани доставки, да си регистриран по Global Gap, да бъдеш организиран. С ръка на сърцето, не.
Не. Нито сме дали някъде нещо в подкупа или някой да е лобирал за нас. Няма такова нещо. С веригите. Веригата иска хубава продукция. Това е истината. Всяка една верига си има собствена ценова политика. Но нашата продукция достига до всяка една точка на България на 30 стотинки без ДДС. В момента. И лука и картофи. И лука и картофи. Българският пазар се нуждае от много такива складове като нашия, за да може да доставиме хубави, качествени храни и евтини храни на нашия крайен потребител. Защото в голяма си част от крайния ни потребител е с много малки доходи и затова се бориме да имаме качествена, но и същевременно евтина продукция. Това не звучи ли доста популистично? Вие печелите доста от този проект? Много хора ми задават този въпрос, но не е популистично. Ние работиме нормално, с нормални печалби. Все пак да не забравяме и че Европа и нашата държава ни дават субсидии за производството. Така че и тези европейски и български субсидии, които са за зеленчуците, трябва също да бъдат споделени с нашия потребител. Аз от зърнопроизводството прехвърлих част от печалбите и много голяма част от парите в зеленчукопроизводството. Но не съжалявам за това нещо, така че само българският потребител може да спечели от това нещо. За днес стига толкова. Но другата събота отново ще ви водим на село. Защото ние сме бръзди. А класиката е модерна.